Истината за вярата Дейвид Уикерсън, 1 юни 1981 година Слаба ли е вярата ти? Озадачен ли си, че вярата ти не дава резултати? Молил ли си се усърдно за нещо, вярвал ли си за него с цялото си сърце, то не се случва. Дори по-лошо. Станало е точно обратното. Любим човек не е бил изцелен. Не си получил желанието на сърцето си, поне не и както на теб и си искаше. Чудото, от което имаше нужда, все още не е дошло. Времето си тече, а проблемите са си същите. най лошото от всичко е, че Божието Слово те изпитва в такова време. Четеш всичките славни обещания. Всичко е възможно за онези, които вярват. Искайте без да се съмнявате и ще ви се даде. Каквото и да поискате, като вярвате, ще получите. Решаваш да изповядаш тези обещания. Знаеш, че Бог не е лъжец и не би ти поставил недостижими цели. Въпреки това ти се опитваш да вярваш колкото можеш. Наистина, истински да вярваш. Често си объркан, защото отговора се бави или пък не се вижда. Според теологията на някои хора има само две причини, поради които не си получил онова, за което си се молил. Или вярата ти е неправилна, или има грях в живота ти. Карат ви да вярвате, че Бог е трябвало да задържи отговора, докато вярата ти се усили достатъчно, за да му се хареса. Или качеството, или количеството вяра не е било според критерия на Бог, че да ти отговори на молитвата. Карате да вярваш, че Бог е задължен чрез Словото си да отговори на всяка молитва в момента, в който достигнеш съответното ниво вяра. Това включва да примахнеш от речника си всички негативни мисли, думи и изповеди. Виждате ли, да не сте посмели да обидете Бог. Той може да е бил почти готов да ви даде желаното от вас, но опа, казал си негативна изповед. Казал си неправилните думи, така че Бог си взема обратно всичко. Тука има, тук няма. Приятелю, това е глупава теология и е шамар в лицето на интелигентния и любящ небесен отец. Където и да отида днес, аз се срещам с християни, живеещи в страх да не кажат нещо погрешно, за да не спрат потока от благословение, като че Бог е надвиснал над всяка дума, която кажат децата му, стъпващ тихичко на пръсти около тях, готов да напляска всеки, който каже нещо нередно. Срещам се с християни из цялата страна, чиято вяра е претърпяла коробокрушение, защото са разочаровани и наранени. Те са попаднали на учени, което ги кара да вярват, че да получиш всичко, което желае сърцето ти е просто въпрос на правилни формули. Те са били предизвикани да говорят дълго на Бог за проспиритет, съвършено здраве и всичко останало, което може да им дойде на ум. Забременей, след това вярвай, им е било казано. Те са били накарани да заличат мислите си за страдание, болка, бедност или каквото и да е негативно. Водени са от свидетелства на тези около тях, които получават нови коли, къщи, работа, кожени пота, диамантени пръстени. Каквото е пожелало сърцето им, само чрез положителна вяра. Но когато всичко това не им се случи на тях самите, когато вместо просперитета дойдат набъбващи сметки, вместо изцарение време на изпитание, сълзи, скръп и всичко останало, те в крайна сметка се объркват. Какво става? Това проработи за учителя проработи за евангелизатора. Той преуспява, получава всичко, което иска, когато го поиска. И се появяват въпросите. Това работи за другите, защо не работи за мен? Къде е греша? Сигурно е заради мен. Вярата ми ще да е слаба, несъвършена. Трябва да има някакъв таен грях, който блокира отговора. Нека споделя с вас някои много лековити мисли относно вярата и любовта. Аз вярвам, че Бог извършва чудеса в отговор на молитви с вяра. Вярвам всяко обещание в Божието Слово, както е написано. Но чрез много страдания и сълзи аз открих нещо чудесно за начина по който работи Бог. Това, което сте на път да чуете, ще ви помогне да обновите вярата си в Господ и ще ви освободи от робството на това да се опитвате да си обясните вярата. Първи урок. Бог не е подтикнат да направи нещо за нас в резултат само на нашата вяра. Бог е любов и това го мотивира да действа. Представете си, че сина ми Грек се е хванал в капан за мечки близо до дома ни. Аз чувам вика му за помощ. Той е наранен, кървящ и вика с цяло гърло. Като него баща ще се справи първо да анализирам качеството на вярата му. Задавам ли си въпроса, чуда се дали Грек вярва, че ще му отговоря. Дали има достатъчно вяра в мен, че ще го освободя? Не, хиляди пъти не аз тичам към сина си, не задавам въпроси, не говорим за вяра, защото аз съм подбуден от баща на любов към изпитващото болка дете. Неговата вяра не ме мотивира, нито пък каквото и да е, което той би направил, а просто моята обич към него. Що за земен баща би оставил детето си кървящо изпитващо болка в някаква пуста гора, само защото детето му не е показало някакъв вид вяра в него? А Бог никога няма да оставя никого децата си да страда само. Никога няма да запуши ушите си и почин. само защото вярата им в него е слаба. Ако сме неверни, той верен остава, защото не може да се отрече от себе си. Второ Тимотей 2.13 Моята вяра, твоята вяра, всяка вяра трябва да почива на любящата доброта и загрижеността на небесния ни баща. Заповедано ни е да славим любовта, вечната любов на нашия баща, но който се хвали, нека се хвали с това, където разбира и познава мене, че съм Господ, който извършва милост, правосъдие и правда на земята. Понеже в това благоволя, каза Господ. Еремия 9:24. Бог толкова обича децата си, че чува преди те да са се обадили, както майка, която предвижда поче на бебето си. За това да ви се моли, чуй гласа ми според милосърдието си, съживи ме, Господи, според съдбите си. Псалм 119, 149 Той ме обича и идва да ме избави, когато вярата ми е слаба. Когато не заслужавам никакъв отговор от Него, просто поради Неговата нежност и доброта. Жалостив и милостив е Господ. Дълготърпелив и много милостив. Не ще изобличава винаги, нито ще държи гняв века. Псалм 103, 8, 9 Сърцето ми беше залято от най-великия мир, след като убедих себе си, че Бог ме обича. Толкова много, че ще дойде да ме освободи и ще направи каквото трябва във всяка ситуация в живота ми. Вярата ми, слаба или не, той все още ме обича и нищо не може да попречи на тази любов. Втори урок. Правилната изповед не е гаранция за отговор. Само неправилна изповед не пречи на отговора. Жената на Йов изповяда най-лошата изповед на света. Тя каза на Йов, прокълни Бог и умри. Независимо от това, тя се ползва от същите благословения на верния съпруг. Един теолог попита, защо Бог не отне живота на Йов, след като му отне всичко останало? Прочетете почти всеки коментар и ще видите същия вид неуважение към жената на Йов. Но напоследък прецених тази страдаща жена по различен начин. Мисля, че сме твърде строги с нея края на краищата, децата, които бяха убити, бяха и не, е не също така. Нищо чудно, че тази жена се разклати във верата си. Дяволът не я преследваше, но въпреки това тя страдаше колкото или повече от Йов. Обикновено жената страда повече от мъжа при смъртта на децата си. Тя изпитваше и допълнителна мъка от това да гледа съпруга си, бавно умиращ от елефантиазис, смъртно заболяване. Жената на Йов беше плакала над 10 ковчега, един до друг, вече няма внуци. Няма празници със семейството. Единственият ти роднина вече беше Йов, а той умираше. Елефантиазисът е описан като заболяване, причиняващо силното топлина, изгаряне, поддуване от язви и ракови възпаления, покриващи кожата с груб, като дърво външен слой, точно като кожата на слон. Заболяването непрекъснато се влушава и засяга генитариите. Това означава, че Йов не би могъл да има повече деца поради заболяването си. Жена му не би искала да има семейство. Какво отчаяние трябва да я налегнало? Сигурен съм, че беше загубила всякаква надежда. Трябва да е била и ядосана на Бог. Не оправдавам онова, което тя каза. Мисля, че е трагично, че тя не се предаде на Божията любов и не се държа за вярата си. Но разбирам скръпта и болката, които я зашеметиха. Мога да разбера как в човешката си скръп тя не проумяваше какво се случва. Всичко, което тя знаеше, че всичко беше загубено. Мислеше си, че няма нищо за което да живее. И заради това тя предложи на Йов да се самоубие и да изостави вярата си в Бог. Дали Бог и беше ядосан? След като проблемите свършиха и Йов беше изцерен, дали Бог си спомнеше неправилната изповед? Дали задържа някакво благословение от нея поради нечи човешки изблик на страх? Не. Бог благослови тази дама, Вярвам, че Бог я разбираше. Той знаеше, че те нямаше предвид онова, което каза. Той се вгледа отвъд нейната слабост и видя плача на сърцето й и я благослови, въпреки самата нея. Ако би забелязал беззаконията, Господи, то кой Господи би могъл да устои? При Тебе обаче има прощение, за да ти се боят. Псалм 133.4 Не е отстъпил с нас поради греховете ни. Както баща жали чедата си, така Господ жали уния, които му се боят. Псалм 103 10 13. Ето, облажаваме уния, които са останали твърди. Чули сте за търпението на Йоанна и видяли сте сетнината въздадена на от Господа, че Господ е много живостив и милостив. Яков 5 11. Защото Той ще избави сиромаха, когато вика, и огнетения, и безпомощния. Псалм 72 12. Никога не се обвинявайте за нещата, които сте казали прибързано или от страх. Ние служим на баща, който прощава и забравя всяка дума, породена от съмнение и страх, което е било изговорено в отчаянието ни. Бъдете честни с Бог. Жената на Йов беше честна, не се преструвайте. Ако не можете да разберете защо молитвите ви не получават отговор, или защо трябва да страдате, ако сърцето ви е пълно с въпроси, страхове или смут, кажете го на Бог. Излейте най-съкровенните си чувства, негативни или не. Нашият баща ще ви остави да се изплачете, ще слуша търпеливо оплакванията ви и нито веднъж няма да ви обвини за това. Всичко, от което имате нужда, е да се обърнете към Него с любов и да извикате Сега, Господи, изцери неверието ми, примахни сълзите и объркването ми. Покажи ми и любовта си, сега, когато толкова много се нуждае от нея. Помогни ми да се покоря. Богът, на когото служа, не е злонамерен. Трети урок. Ако сте изповядали и изоставили греховете си, те не могат по никакъв начин да попречат на Божията работа в живота ви. Чук да казват, имаш грях в живота си, значи Бог се крие от теб. Колко умно сатанинско урадие, за да държи Божиите хора в страх и робство, и най-изненадващо множество скъпи Божии деца са убедили себе си, че Бог или не е досън, или се крие от тях, или поне съдържа отговора на молитвите им поради греха. Не казва ли Библията, греховете ви са ви отдалечили от Бог и го накараха да се крие от вас? Да, казва, в Стария Завет, преди кръста, преди проливането на Христовата кръв за изкупуването на всички грехове на света. Как може Бог да се крие от греховете, за които вече е платил кръвта на собствения си син? И ако някой човек се греши, адвоката Христос ще прости всички грехове и ще очисти от всяка неправедност. Ако наистина сте изповядали вчерашните си грехове, те са простени под кръвта и вече не се броят. Но християните, чието грехове са заличени, а отговора се бави, страдат и преминават през изпитание и това обикновено е резултат от любящо наказание, а не поради грях. Библията казва, който щадито тоягата ягата си, мрази сина си, а който го обича, наказва го на време. Притчи 13.24 Съвсем ли си забравил окорожителните думи, които Бог ти каза, негово дете? Той каза, сине мой, не се ядосвай, когато Бог те наказва. Не се обезкуражавай, когато трябва да ти покаже къде грешиш. Защото, когато Той те наказва, доказва, че те обича. Когато те бие, доказва, че наистина си негово дете. Нека Бог те обучи, защото Той прави това, което прави всеки любящ баща с децата си. Някой познава ли син, който някога не е бил наказван? Ако Бог не те накаже, когато трябва, когато бащите наказват децата си, това означава, че ти въобще не си Божие дете, че ти всъщност не принадлежиш към семейството му. След като уважаваме бащите си на земята, въпреки че те те наказват, няма ли още повече да се покорим на Божието обучение, така че да започнем да живеем наистина? Нашите земни бащи ни обучаваха за няколко кратки години, правейки най-доброто, което можеха за нас, но Божието наказание винаги е за наше добро, за да можем да участваме в славата Му. Да те наказват не е весело, докато тече наказанието, боли. Но след това можем да видим резултатите. Растеш в благодат и характер. Затова укрепете немощните ръце и ослабналите колена. Евреи 12.5.12 Чувам хора да казват днес, да, Господ наказва и дисциплинира, но не чрез страдание и болка. Бог не би направил това. Правилната вяра не би го позволила. Истината, приятели, е, че през цялата история, чак до ден днешен, вярващите хора са страдали, страдат и сега. Да отречем това означава да отречем истината. Павел разказва за страданията на ранните християни. Да ги обвиним ли, че нямаха вяра? Истината е, че някои от най-святите хора днес боледуват от рак. Язва, ревматизъм, проблеми със сърцето и така нататък, и така нататък. Хващаме страх, когато че хора да казват «Те не трябва да се разболяват, вярата им е слаба». Никой от светците, които страдаха, не би разменил мястото си с онези, които не са. О, растежа, откритата Божия любов, истинските стоености, и пренаредените приоритети, които следва страданието. Онези, които не са страдали с Христос, са плитки, егоистични и не познават състраданието, което произлиза само сред среща с Господ в някое огни на пещ или изпитание. Хората, които никога не са страдали, преживяват някакъв нетърпелив вид арогантност. Аз някога отказвах да приема термина «избран за да страда». Бях ужасен от идеята, че Бог позволява на някой да страдат повече от други, да им помогне да достигнат до по-дълбоко знание за себе си. Но след това погледнах тези, които страдат. Най-често това са най-верните вярващи любящи измежду всички Божии деца. Наистина, те са избрани съдове. Знам, че някои ще се засегнат от това, което казах току-що. И това е защото до сега сме стоели далеч от реалността на Христовото Евангелие. Ние сме толкова разглезени, че забравяме, че призъва на Христос е за отделене, изпитания. Да, дори страдание. Доказателството. Да, много доказателства. А Господ му рече: Иди, защото Той ми е съд избран да разгласява моето име пред. Аз ще му покажа колко много Той трябва да пострада за името ми. Деяние 9.15.16. Говорим за Моисей. Като разсъди, че укорът за Христа е по-голямото богатство от египетските съкровища, защото гледаше на бъдещата награда. Евреи 11:26. Защото относно Христа, вам ви е дадено не само да вярвате в Него, но и да страдате в Него. Филипяни 1:29. Ето и моето заключение. Първо. Ако не можете да дадете на Бог съвършена вяра, дайте Му съвършена любов. Съвършената любов пропъжда всеки страх. Не съвършената вяра, а съвършената любов. Съвършената любов е почивката, която Бог има за народа си. Той иска да си почиваме в любовта му, да вярваме, че Той винаги ще ни се притече на помощ, като баща на детето си, което изпитва болка въпреки нашата недостатъчна вяра. Спри да изчисляваш и оценяваш вярата си. Пристани да се опитваш да проумееш вярата. Библията казва И тъй, остават тия трите вяра, надежда и любов, но най-голема от тях е любовта. Така че, Следвайте любовта. 1 Коринтени 13.13 Ако ще се специализирате в нещо, нека те е в любовта. Библията казва, вярата работи чрез любовта. Без любов цялата вяра е напразна. Второ. Ако Бог не отговаря на някои от молитвите ни, можеш да бъдеш сигурен, че той има някаква голяма, вечна причина за това. Всичко се свежда до следното. Бог има цялата сила и може да направи всичко. Всичко е възможно за Него. Той е обещал да отговори на всяка молитва в името на Христос. Така че трябва да се молим с абсолютна вяра, очаквайки отговора. Но ако Бог забави отговора или избере различен начин, Той трябва да има наистина добра причина за това. А ние трябва да вярваме, че каквото и да позволи Бог в живота ни, един ден всичко това ще е за наше добро. Но знаем, че всяко се действа за добро на тия, които любят Бога, които са призовани според Неговото намерение. Римляни 8.28 Небесният ни баща знае точно къде отиваме, от какво си нуждаем и той ще ни даде най-доброто в точното време на Святия Дух. И тъй, ако вие, които сте зли, знаете, че давате блага на чудата си, колко повече Отец от ви, който на небесата, ще даде добри неща на тие, които искат от него. Матей 7.11 Ние живеем в сянката на семогъщия, закрилен от Бог, който е над всички богове. Това казвам аз, че само Той е мое убежище, сигурното ми място. Той е моят Бог и аз му вярвам. Защото Той те избави от всеки капан и те пази от смъртност чума. Той ще те закриля с крилете си, те ще те приютят. Верните му обещания са твоята броня. Вече не трябва да се страхуваш от тъмнината или опасностите на деня, нито да се боиш от чумата на мрака, нито от бедствията на сутринта. Защото Господ казва: Защото ме обича, ще го спася. Ще го направя велик, защото вярва в името ми. Когато ме призове, ще му отговоря. Ще бъда с Него и в беда, и ще го избавя, и ще го венчая с чест. Ще му дам цялостен живот, и ще му дам спасението си. Псалм 91. Ethno 6 и 14 16.